Добър ден, дами и господа. В момента играем Diablo 3. Аз съм вашия коментатор Спаски. Бих искал да обсъдя Blacksmithing-а. Бих ви посъветвал да не си харчите златото за него максимално, да го развиете до левел 2. Примерно ще ви стигне до около 15-16 лео, след това може да го дигнете отново. Ще ме питате защо да не правят това, защото ще изхабите страшно много злато. Когато дигате Blacksmithing-а, взимаме този отрязък, значи ще ви трябва примерно 5, 6, 10, 15 отрязъка по първо мисля, че беше по 1000, после по 4000, после по 6000. Така че ще изкупите, нали, ще изхъбите безумно много злато, което ще ви трябва за репер, евентуално за много хубаво оръжие, както това съм си взел от Auction House за около 50 000. Това ще ви, нали, ще може да фармите страшно много бързо, да дигите по-бързо лево, така че да нафармите още голд и по-бързо да се развивате. Така че не си харчете златото на празно в началото да развивате този Blacksmithing, защото това не е като в World of Warcraft, докато крафтваш оръжие да ти дига скила. Не, то просто крафтва оръжието, взима ти парите за крафта и примерно може да ти пусне някакъв буклук, който не можеш въобще да ползваш. Или даже не можеш да го продадеш, защото статусите са му много ниски. Така че съветваме ми, не дигайте Blacksmithing-а в началото. Може да си купите слотове в нали, от банката, защото те са страшно много скъпи. Един слот е 10 000, после става 50, после 100. Така че инвестирайте златото на друго място, това ще ви спести време, нали, игрално време и по-бързо ще можете да достигнете по-големите трудности. Ако сте харесали това видео, коментирайте отдолу и натиснете бутона лайк.